Наук за мен е едно развлечение, бих казал, и да, удоволствие за хората, които обичат баскетбола и обичат да се разтоварват с това. Как създадохте отбора си? Отбора го създадохме. Общо взето отбора беше създаден преди това, като бяхме по-малки. Всички сме играли, почти всички сме играли в Балкан и сме имали добри успехи като подрастващи. След това, т.е. така се създаде отбора, дойдохме в НАО, започнахме на четвърта дивизия, станахме също шампиони на четвърта дивизия, а следващата година и на трета. Предложиха ни тази година да дойдем в първа дивизия да играем. Съответно, по-трудно е определено, резултатите го показват, но все пак това е реалното ниво. Има добри играчи в първа дивизия определено. И така, но все пак удоволствието остава. А какво е твоето послание към останалите участници в лигата? Моето послание е да продължават да играят баскетбол без агресия, въпреки че често случаи това е неизбежно, но да продължават да играят този спорт, да го практикуват, защото това е за мен най-хубавия спорт. И общо взето да бъдат здрави, най-вече, защото без здравето няма как. Можеш ли да кажеш някои думи за организацията на НАОП? Организацията на НАОП е добра организация, определено. Сега, какво мога да кажа? Нещата се водят на професионално ниво, макар и да е аматьорска лига. Всеки матч има статистика, всеки треньор може да види и да прецени играта и на другия, и на другите отбори. Всички матчове се снимат на живо, което е хубаво. Добре е направена лигата за мен.